Това е Hotspot, как се казва това момичето? Маги. Мия. Маги и Мия, кого ще поздравите днес? Ами Габи. Кой? Габи. Габи? Така. Какво ще й пожелаш? Ами да ще ви здрав. Що се обърнала е така? Ето да сам се обърни. Добре, ще изостане така, за да не можеш да се обръщаш. Не, някой друг да поздравим? Не. Само нея. И кого ще поздравиш? И роднините. И роднините? Да. Някой е гадже? Пешо. Пешо? Да. Пешо от София, нали? Петър, да. Петър. Пешо се казва всъщност Петър? Да. А, добре. Не бих се сетил. Какво ще му пожелаваш на Петър? Да, ще писам. Ти? И много къде сме. Коя песен, момичета? Miss Impossible.